И аз съм диджей Сирно от Коза, MC. Имам и брат, имам нищо не работя. Иначе аз съм преяк диджей, забавлям цял аудиториум, младинта с мене врие цяло време, всеки път, за секогаш. Всяки пушваме на тракичка да ви докажем и да ви казвам да ти работя за кала да работя. Много яка трака, мой микс. Додек си, ако си добър диджей, като и мене, например, можеш да правиш 10 работи, додека пускаш музика, не ли? Можеш кинески отди до претърчиш 2 пъта. Халеевата комета иsto 2 пъта можеш да доживееш. Можеш да дипломираш на фон. Да изцепиш 10 кубика дърва можеш. Много ясно и да ги наредиш, почти имаш време. Купивам ти работчики, а за технология ние користиме лаптопче. Не преключено много ясно. Ако имаш по-арен телефон, може и по-арен телефон да си кладиш. Много битно ти трябва тостер, за да не останеш гладен. Йо!